Конете в Конна база Ахил имат мисия да помагат, защото са част от терапевтична програма подкрепа на деца и младежи със специални потребности. Това разказа за БТА Ваня Тодорова. Срещнахме се с нея в последните дни на септември, в една топла и слънчева сутрин, когато конете бяха пуснати в пространство за почивка и игра. Може да се интересувам за ефекта, който имат конете върху хората, върху различни психически и емоционални проблеми. И така започнах да чета, да се обучавам. Минах няколко специализации и започнах да работя в началото само с 10 деца първата година, след което, нали, от дума на дума родителите споделят между си, когато са доволни, когато ни научим ефект. И в момента децата са 30. Но имаме капацитети за повече. Терапията на всяко дете е много индивидуална, защото за самото състояние е нужна правилна оценка. Не всеки клон е подходящ за всяко дете. Примерно, нали, много прост пример мога да дам. По-хиперактивните деца, за тях е подходящ клон, който е по-спокоен, примерно както е Акси. Той е бавен, крачката му е по-бавна, по-разтегната, така че той е по-подходящ за деца, които са по-превъзбудени, по-хиперактивни. Докато пък, примерно, Сузи, тя е по-подходяща за деца, които са по-хипоактивни. Тъй като тя е малко по-бърза, крачката е малко по-динамична и по този начин стимулира чисто и психически, и като мускулатура и така. И то не само заради конете, просто и заради децата, различните състояния, с които трябва да се съобразяваме и трябва, нали, да напасваме самата си терапевтична програма. Но работата с конете ми носи изключително удоволствие точно за това, че знам, че мога да разчитам на тях и че самия контакт с тях, дори уморен, те връщат някакси така, дават ти тонус, т.е. дават ти импулс, особено покато вече почваме да наблюдаваме резултати, желанието става още по-силно. Своя стремеж да развива още конната база и да популяризира мисията на конете, Ваня Тодорова не е сама. Подкрепяте близки и приятели, както и семейства на децата, които правят терапиите си тук. Родителите отчитат положителното въздействие върху децата си от срещите с конете. Здравейте, казвам се Петя Митева и съм майка на Виктор на 7 години, който е с диагноза умствена изостаналост. Посещаваме клона база Хил вече 3-4 години, много редовно. Смея да твърда, че това е една от терапиите, които допринасят изключително много за развитието и емоционалното състояние на Виктор. Освен терапията и общуването с клончетата, там е едно място, на което той се чувства прекрасно. Играе с часове, може би едни от първите думички, той всъщност ги каза на конете. Терапията с коне, специално при Виктор, помага много баланса, ориентацията в пространството. Здравейте, аз се казвам Николай Николаев и съм баща на дете с увреждане, което се казва Андрей Николаев. Той е с дълбока умствена изостаналост и когато и от 3 години посещаваме хипотерапията в конна база Хил. В началото си доста се съпротивеше на това да се казва качване на кончетата, но благодарение на екипа, който работи с него и спокойността на коня Сузи, когато язди, той се отпусна и сега даже се радва, когато посещава тези занимания. Това на него му помага първо да заздрави кръста и стойката му. Контакта с животното също допринася много за неговото ментално състояние. И не на последно място, това
това влизане в природата извън големия град носи също много положителни ефекти за неговото състояние.